Защо написа точно тази книга? Хубав въпрос. Воден съм от мотивите да помогна на всичките колеги в фитнес индустрията и най-вече да предам своя опит. 20 години като фитнес треньор. Смятам, че имам какво да кажа. Изследвали сме добри световни практики, в които изкарваме фитнес треньора в една нова светлина. Значи остана в миналото това фитнес треньора да седи в залата, да е един батко с големи мускули, една кака с красиво тяло. Фитнес треньора трябва да стане един високо уважаван, социално значим експерт, който да има компетенции в редица науки, в редица дисциплини. Значи, когато говорим за фитнес треньора, ние трябва да го разбираме като един здравен консултант, като един ментор по пътя на здравето, един човек, който трябва да е педагог, психолог, който трябва да изгражда един бранд и да помага на хората, като им дава най-стойностната и най-качествената услуга. Написахме тази книга, за да дигнем нивото на фитнес индустрията в България, да помогнем на фитнес треньорите, така, щото пък те да бъдат най-добрите помощници на своите потребители. Много се говори за персонализирана медицина, за персонално отношение и така нататък. Как в фитнес средата, пренесено в контекста на фитнес треньора, на фитнес тренировките и въобще в залата, кое е важно да споменем? Много е важно самия фитнес треньор да познава принципите и методите на педагогиката и на психологията. Така той ще може да изгради един педагогически стил на управление, който да отговаря на индивидуалните характеристики на отделно взетия потребител. Да познава видовете темперамент, да познава основите на характера, така щото той да може да му въздейства, понякога да използва демократичния стил на управление, понякога авторитарния, да познава начина на живот на конкретния човек, индивидуално да му изгради както хранителен режим, така и тренировъчен режим, индивидуално да се погрижи за неговата спортна екипировка, за неговия здравословен стил на живот, за неговия сън, съобразено с неговата работа, с неговите специфики, с неговите болестни състояния, да се свържи с необходимите експерти от здравния, от психологическия, ако ще от кулинарния спектър, така щото фитнес треньора да реши всеки един проблем на отделно взетия потребител.